моите приятели, сега ще ви покажа новите ми гривни. Така, ето целия органайзер. Така ще ги махаме на по едно и ще ви ги покажа. Така, ето го първото. Тук гривните мисля, че са 20, не знам. Или 15 или 20. Ето ги, може да ги видите. Така, това е първо. Това е второто. Тук гривните са 30. И това е последното, само да го обърна. Ето тези първи три са за крак. Ето тази си я купих от морето. Така. Сега ще ви покажа двата ми гердана. Така, ето го правят с моята буква. Сега ще ви покажа вторият. Ето го и вторият. Така. И сега, приятели, искам да ви кажа, че в понеделник пак ще ходя на море. След това на 23 август ще ходим на Гърция отново. След това на 7 септември сме на сватба. Щяхме да ходим на 5 септември на Гърция, обаче вчера го променихме, защото трябва да идем на сватбата. И на 20 и някой септември ще ходя в Хърватия с мажоретките. Ще ходим не на световно, ами на европейско. Да. И чао хора, абонирайте се за канала и оставете лайк на видеото.